Добър вечер! През почивните дни хубавото време ще ни е съвсем по вкуса. Отново много слънце през деня и температури между 11 и 16 градуса. В ранните часове и до обяд по поречието на Дунав ще има мъгли. В източните райони ще се появи слаб вятър от запад-югозапад. Вятърът в планините ще е със същата посока, като в ниското той ще е слаб, а по най-високите части умерен. Денят също ще е слънчев и подходящ за разходка. Температурата на 1200 метра ще достигне 8 градуса, на 2000 метра около 3. Балканите остават далеч от зоната с активни атмосферни процеси и времето е предимно ясно. По-значителна ниска облачност има над западната част. Утре по Адриатическото крайбрежие ще превали. Над останалата част от полуострова ще остане предимно слънчево, преди обяд на места в низините и котловините с мъгли. Обширна област от ниско атмосферно налягане ще определя предимно облачното време над по-голямата част от континента. По-значителни валежи от дъжд ще има в Франция и Бенелюкс, а от дъжд и сняг в южната част на Скандинавия. Дъжд ще вали и на места в Централна Европа, както и над Западното и Централното Средиземноморие. В Европейска Русия ще вали сняг. У нас и в неделя ще е слънчево, но в низините в сутрешните часове ще има намалена видимост. В понеделник от запад облачността ще се увеличи, но температурите ще останат сравнително високи. Във вторник вече се очакват превалявания от дъжд. Ще проникне по-студен въздух и през нощта срещу сряда в Северна България и по високите полета ще превали и сняг, но валежите бързо ще спрат. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!